и тези, които трябва да направим нужното извън парламента, за да им помогнем и да откажем хората на бандата от грабежа на съдебната власт и съдебната система. По-късно ще стане ясно какъв грабеж предвиждат те. А сега минаваме към хората, които искаме да чуем, защото техните думи са важни, но още по-важни ще бъдат техните действия в близкия месец или месеци до 16 януари, когато е планиран първи избор на бандата от Висшия съдебен съвет, собственост на момчето. И само нещо искам да предупредя, подсещат ме колегите. Тази вечер тук всички имаме една цел и трябва да я постигнем заедно. Тук сме хората, които трябва да се противопоставим на бандата. Това, което ние като организатори на протеста искаме, е да бъдем учтиви помежду си и дори да има критика, тя да се изказва като интелигентни и възпитани хора. Никакви обидни епитети и квалификации тук няма да допуснем. Ако някой реши да го направи, думата му ще бъде взета, защото тук всички трябва да бъдем единодушни. Да, тук всички сме граждани.